дойде пак синя паница, златна пшеница. Що е то? Дебети жезите, бабо, хайде още. Бяло като лед, сладко като мед. Сладолед! Но тези са лесни, искам друга. Добре, момчето ми, слушай. Облича са блича, обува са бува, пере готи ме те пазарува. Що е то? О, не знам, бабо, моля те, кажи ми. Не, момче, само ще разбереш, но само ще ти кажа, че това е най-хубавото. Що е то? Най-хубавото ли? Че какво по-хубаво от куклите на маги, роклите на миши или пък сестричката на Ра? Ще трябва да направя анкета кратка на близката детска площадка. С молитвите в терча при своите добри приятели, за да открие. Кое е то? Най-хубавото, що е то? А ето, вече срещна Петино. О, приятели, здравейте! Здрасти, здрасти, дай пари се пасти. Няма пукната пара, но ако ми познаете, гатъка е нашата черпа дъвка. Да, ви, касви! Облича са блича, обува са бува. Пере, господи ме те пазарува. Що е то? Най-хубавото, що е то? Е, че това е много лесно.